баскетболната игра. След малко ще започне първата среща от първият турнир на девическа лига Колетин баскетболен клуб и баскетболен клуб Черноголе от СС Павел. Съставите на двата отбора. Отбора на шампион 2006 София с номер 4 Георгиев, с номер 5 Желяскова, с номер 6 Аксентиева, с номер 8 Георгиев, с номер 10 Вълчинова, с номер 12 Колева, с номер 12 Колева, с номер 13 Георгиев капитан на отбора, с номер 15 Костова и с номер 22 Петкова. Старши треньор на отбора Камер Катев. Треньор Лъчезар Котев. Отборът на баскетболен клуб Черноголе от СС Варна с номер 4 Димитрова, номер 5 Камбурова, номер 6 Мехмедова, номер 8 Желяскова, номер 9 Расук, номер 10 Николова, номер 11 Кордова, номер 12 Кемал, номер 16 Кожухарова и номер 15 Саурова. Старши треньор на отбора заслуженият треньор Венцислав Гечев. Срещата ще бъде ръководена от съдийска двойка в състав Иван Стачев и Мартин Хорожов и двамата от град Пловдив. Дежурен представител на Българската федерация по баскетбол господин Христо Караджов от град Пловдив. Желая на отборите успех в днешната среща. Следващата среща
дуел между отборите Съюз 2005 и Академик. Добър ден, уважаеми зрители на телевизия TV.com. Включваме се в началото на баскетболната среща от Девическата лига между отборите на шампион 2006 от София и Черно море Одеса с Варна. Това е матч от първия кръг на тази годишното издание на Девическата лига в България, в което освен отборите на шампиони Черно море Одеса участват и тимовете на НСА, Академик Пловдив и нашия Асеновец Асеновград. Асеновец 2006 за първи път се включва с отбор в тази възрастова група до 21 години, девойки до 21 години. Така че да пожелаем на успех на мъжите на старши треньора Диан Гочев и неговия помощник Кирил Стоянов, които след завършването на срещата между шампиони Черно море ще изиграят и първия си двубой от Девическата лига, а именно срещу Академик Пловдив. Сега да се концентрираме върху играта, която ще ни представят отборите от София и Варна. Първи кош срещата, отбелязва го със сачвка с номер 11 от тима на Черно море, Раджина Кордова. А сега веднага бърз кош за шампион Делна Иланда Коса. Ето и тимовете, стартовите петиции на двата тима за шампион на полето през тази първа част на двубоя. С номер 6 Калина Аксентиева, с номер 13 Лилия Георгиева, която е капитан на отбора, с номер 11 Иланда Коса, която отбеляза и първия кош за шампион, с номер 15 Габриела Костова
И с номер 8 Радостина Георгиева. Това е стартовия състав на старши треньора Тани Гатева, старши треньор на шампион. Старт от петица. А за тима на Черно море Одесос. Бърза атака за шампион. Да проследим. Технично се опита да отиграе там Лилия Георгиева. Неточен пас. За Черно море Одесос през първото полувреме. През първата част на игрището започнаха Златина Димитрова, капитан на отбора с номер 4, с номер 9 Хавара Губ, с номер 11 Раджина Кордова, с номер 14 Яна Кожухарова и с номер 8 Илица Желяскова. Това са избраничките на старши треньора Венцеслав Гечев, които започнаха първата част. Бърза атака за шампион. Подаване към Лилия Георгиева. Там добра под коша. Топка за шампион. Това е отсъждането на реферите. Сега грешка в състава на шампион. На състезателка с номер 15 Гаврила Костова. Нападение за Черно море Одесос. Опита се с отсредно разстояние да стреля Златина Димитрова неуспешно. Нарушение. Отсъждат реферите. Фаулиран век Калина Аксентиева, състезателката с номер 6 от шампион. Сега опит за тройка. Неуспешен, но отново борбата е спечелена от състезателките на софийския шампион. Ново нападение за тях. И чудесно завършиха тази атака. Нови 2 точки. Атака за Черно море. Овладяха софиянки и ново нападение за тях. Постепенна атака. Иса с топката. Иса доста атрактивен състезател. Това момиче с номер 11. Тима на шампион. А в момента е извършена смяна. Полето напуска състезателката с номер 14. Това е Яна Кожухарова. На място на игрище се появява Мария Камбурова с номер 5. Откраната топка от Димитрова. Нападение за Одесос. Фал. Фал бе извършен срещу Хавара Губ. Двойна смена в тима на шампион. На полето се появяват състезателка с номер 8. А простете, състезателка с номер 10. Това е Виктория Вълчанова. Виктория Вълчанова. А в игра влезе и Вероника Петкова с номер 22 за тима на шампион. 6 минути 8 секунди до края на първата част. Резултатът е 4 на 4. Все още състезателките са пренапрегнати. Фал и кош. Тук за шампион. След като Вероника Петкова се пребори за тази топка под коша на Черно море. При първи се опит тя не успя да отбележи, но при втория кара 2 точки и бе фаулиран. Сега именно Петкова ще изпълни наказателен удар. А нарушението бе на Златина Димитрова, капитана на Черно море. Отбеляза този наказателен удар Вероника Петкова и вече 7 на 4 резултата в полза на шампион.
тези първи 5 минути и 55 секунди от началото на двубой от Девическата лига между шампиони Черно море. Сега много добро отиграване тук, но нямаше късмет да отбележи Златина Димитрова. Бърза атака за шампион. Отново Петкова. Не завърши Петкова тази добра атака за софиянки. И фал е оцелен тук. На номер 22. Това е Вероника Петкова. Първо лично нарушение за нея в двубоя. Нападение за Черно море. Безспорно това са едни от най-добрите баскетболни тимове за подрастващи в България, с най-добрите школи. Сега хубав кош тук на Мария Камбурова. И ние можем само да сме радостни, уважаеми зрители, че и нашият Асеновец 2006, нашия баскетболен отбор, се нарежда именно сред тези отбори, които имат доста перспективни, добре работещи школи в България, именно каквито са тимовете на Шампион, на Черно море, на НСА, на Академик Пловдив, които играят тази Девическа лига. Именно това беше и желанието на ръководството на баскетболен клуб Асеновец, в лицето на президента Пламен Стоянов, на старещия треньор Диан Гочев. Нашия асеновградски тим да успее да състави, да сформира отбор именно в тази Девическа лига, защото знаете, че нашите момичета доскоро до този нов сезон, баскетболен сезон, се състезаваха само в отбори само до 14 годишна възраст. След това нашите баскетболистки, които са доста перспективни и подготвени и талантливи, отиваха да играят в други клубове, тъй като те нямаха основа за развитие по-нататък. Но ето, че тази мечта, това желание на баскетболен клуб Асеновец да се гради отбор, който ще успее да се развива и след 14 годишна възраст, вече е факт. Ние вече имаме отбори при 16 годишните момичета, а и в Девическата лига до 21 години. И след завършка на тази среща, както вече ми споменах, ще имам възможност да видим и какво ще покажат асеновградските баскетболистки в първата среща в тази Девическа лига. Разбира се, отборът тепърва ще се обиграва. И се надявам, че както последните 4-5 години много нас радост ни носят момичета до 14 годишна възраст, 12 годишна възраст, също и отбора до 10 годишна възраст. Знаете, че станахме шампиони до 10 до 12 годишна възраст на 2 пъти. Така ще имаме много поводи за радости с каките. Асеновградския тим до 21 години. Сега хубава атака за шампион, но не успя да завърши там Виктория Вълчинова. Резултатът вече е 10 на 6, след като шампион успя да отбележи нов кош. Сега добра борба под коша за Вероника Петкова. И нови 2 точки за шампион. 12 на 6 е разликата. Резултата, разликата е 6 точки в полза на шампион. 3 минути 36 секунди при края на първата част. Сега нападение за Черно море. Фаулиране тук Рагуб. Следателката с номер 9. Именно Рагуб ще изпълни наказателни удари за Черно море. Успя да отбележи Рагуб първи наказателен удар. Този път топката скочи от коша, но чудесно отиграване тук на Радина Кордова. Успя да се прибори Кордова за топката и отбеляза 2 точки. А сега много добра атака. Изненадващ пас на Ива Желязкова. Той не се получи. Нападение за Черно море. Къса бе тази стрелба. Все пак борба под коша и топка за Черно море. Мария Камбурова се прибори за тази топка. Нова смяна в отбора на шампион.
В игра се връща Габриела Костова, създателка с номер 15, която е може би най-високата създателка на полето. Момиче номер 15 отива на шампион. Габриела Костова. А сега Рагуб ще вкара в топката в игра за Черно море. Рагуб. Пас към Кордова. Отново Рагуб с топката, плеймейкърът на Черно море. Опит за 3 точки. Стрелба от линията. За изпълнение на 3 точки не успя тази стрелба на Рагуб. Нападение за шампион. Грешка там. Все пак прибори се за тази топка Костова, но не успя да отбележи. Добра атака тук за Черно море и фал. Фал на Габриела Костова. Срещу състезателка с номер 5 Мария Камбурова от Черно море. Лично на решение на Костова. И постепенно състезателките от Черно море успяха да намалят разликата само до точка. След като последните близо 2 минути състезателките на шампион не успяха да отбележат кош. Така резултат от 12-6, вече е 12-11, а и Мария Камбурова ще изпълни наказателен удар. Успешно и равенство. Равенство в резултата. 2 минути 3-4 секунди до края на първата част. 12-12. По 4 отборни нарушения имат и двата тима. Получило не успя. Атака за Черно море. Рагуб. И Черно море подвежда в резултата. След тази бърза контра Хава Рагуб успя да завърши. Състезателка с номер 9 от варненския тим и вече 14 точки в полза на Черно море. Сега Костова към Петкова. Петкова не успя. Борба за Черно море. Много бързо се развият събития на игрището. Все пак Рагуб решава да успокои това нападение за Черно море. Опит за тройка. Няма да успее тази стрелба. И фал. Фал на Камбурова. Избърза тук центърът на Черно море от Десус и фаулира другия център. Габриела Костова, която ще изпълни 2 наказателни удара. Сега Костова ще има възможност да изравни резултата. Успя Костова. Много добра стрелба от линията за наказателен удар. Но ето, че така се каже Орчацки към Габриела Костова и тя не пропусна при втория. Все пак разликата е само точка в полза на Черно море от Десус. Има варненки с нападение. Рагуб, плеймейкърът на Черно море. Пас към Кожухарова. Сбъркаха там председателките и фаул. Смяна. Излиза Рагуб. На мястото на игрището се появява Елица Жиляскова. Мъчо с номер 8 от тима на Черно море от Десус. А Лилия Георгиева, капитанът на шампион, ще изпълни 2 наказателни удара. Успя ли Георгиева и резултатът е 14-14. Равенство, ново равенство. Срещата минути 27 секунди при края на двобоя, а вече шампион повежда с точка. 15-14 и топка за шампион. Далечна стрелба. Отново въдя топката Георгиева. И ново нарушение. Старещи номерът на Черно море Венцислав Гечев извади от игра Рагуб.
за да се поспокои малко, иначе тя е основен плеймейкър във варненския тим. А сега Лилия Георгиева, капитанът на Шампион, отбеляза нова точка, с която вече разликата е 2 точки в полза на софиянки. 16-14 минута и 4 секунди при края на първата част. Нападение за Черно море. Там неточно подаване на Радина Кордова. И нови 2 точки, нов кош след тази бърза контратака. Негов автор е Вероника Петкова, вече 18-14 и прекъсване. Поиска старещ треньора на Черно море Венцислав Гечев, след като последните минута и 30 секунди варненки направиха доста грешки и позволиха отново резултата да набъбне в полза на Шампион. 18-14, 48 секунди при края на първата част. Подновена бе играта с нападение за Черно море. Сега трябва да бъдат доста концентрирани варненки. Опит за 3 точки. Успешна стрелба. Овладяна топка. Георгиева. Атака за Шампион. Открадната топка и фаул. Фаул номер 22. Сега фаулът бе на Колева, простете, на Петкова. А Яна Кожухарова ще има възможност да намали разликата. Не успя при първия си опит с Кожухарова. Разликата все още се запазва 4 точки в полза на Шампион. Успешна стрелба за Кожухарова при втория, но чудесно овладява Мария Кожухарова. Топката под коша на Шампион и отбеляза лесни 2 точки. Много добра борба за топката на Кожухарова. Сега бърза атака за Черно море. Отново Кожухарова. Опита се Кожухарова зад гърба да отбележи кош и 2 точки разлика в полза на Шампион. Преди резултат 18-16 завърша първата част. Доста оспорвана първа част. Превес имаха в началото на тази част момичетата от Шампион 2006 София, които дори повераха с 6 точки разлика 12-6. След това настъпи обрат в резултата, след като варненки се активизираха, успяха да отбележат няколко коша чрез доста добри действия, най-вече на Мария Кожухарова, играча с номер 5 и на Хавара Губ, титулярният плеймейкър, основният плеймейкър за Черно море Варна. Така разликата стана в тяхна полза, но в края на тази част софиянки успяха да отново да вземат превес с 4 точки 18-14, но в края на последните изключителните секунди на срещата на първата част Мария Кожухарова отбеляза нови 2 точки, така 18-16 след края на първата част. За тима на Шампион бихме отличили най-вече капитанът Лилия Георгиева, момичето с номер 13, също така Йоланда Коса, номер 11, Габриела Костова с номер 15, центърът на Шампион, както и Вероника Петкова с номер 22. Нищо не е решено, това все пак е първата част. Завърши първата част на срещу Дивическата лига между
шампиони Черноморе Одесос. Предстои да видим още 3 части. Знаете, че в баскетбола до последните секунди, когато разликата дори е 7-8 точки, нищо не е решено. Ставали сме свидетели, виждали сме какви ли не обрати в баскетболната игра. Тези срещи от девическата лига, които се провеждат в Асеновград, са един празник за любителите на баскетбола в Асеновград и региона, защото ние имаме възможност да наблюдаваме млади перспективни състезателки от цялата страна, част от които след бъдеще съм сигурен, че ще бъдат и в основата на женския национален отбор на България по баскетбол. Тук има и доста националки, проектонационалки. Знаем и от Тиман Асановец 2005, който отново припомня нашите зрители, че ще играе след като завърши срещата между шампиони Черноморе, ще играе срещу Академик Пловдив. Тогава ще имаме възможност да наблюдаваме и по-обстойно да коментираме девическия тим на Асановец 2005. А сега бе подновена играта с началото на втората част на двубоя между шампиони и Черноморе. 18-16. Сега една от най-добрите на игрището, Лилия Георгиева, стреля неуспешно, след нея и Коса не успя. Нападение за Черноморе. Яна Кожухарова. Чудесен пас. Кожухарова, Рагуб от зоната за трите точки и тройка на Рагуб, която носи ново предимство за Черноморе. Вече точка пред нас за Черноморе. Резултат 18-19 след тази тройка на Хавара Губ, а там и бе фаулирана Мария Камбурова, която е с много стабилни изяви от началото на двубоя. Мария Камбурова от Черноморе бе фаулирана от Елеонора Колева, която е влязла на терена в игра за шампион. През тази втора част на игрището са Виктория Вълчинова с номер 10, с номер 12 Елеонора Колева, с номер 15 Габриела Костова, с номер 22 Вероника Петкова и с номер 13 Лилия Георгиева. Имаме тези момичета започнаха втората част за шампион 2006, а за Черноморе с номер 9 плеймейкърът Хавара Губ, с номер 5 Мария Камбурова, с номер 14 Яна Кожухарова, с номер 11 Радина Кордова и с номер 4 Златина Димитрова, капитан на отбора. Сега доста сериозно можеше да бъде това нарушение срещу Хавара Губ. Виждаме, че тя няма проблеми за национален характер и ще изпълни два наказателни удара за Черноморе. Първият наказателен е успешен. Разликата вече стана 2 точки. 20-18. Да видим дали Хавара Губ ще успее да увеличи тази разлика. Не се получи. Там страхотна борба за топката между Габриела Костова и варненките Яна Кожухарова и Златина Димитрова. След пак топка за шампион. Нападение за шампион. Хавара Губ пада на игрището. Чудесно стрелба тройката и това бе Виктория Вълчинова, която отбеляза тази тройка и ново предимство за шампион. 20-20. Виждате, уважаеми зрители, как се променя водачеството в резултата. То шампион взима предимството Черноморе. Сега ново предимство, точка в полза на шампион, но наказателни удари за Черноморе ще изпълни Мария Камбурова. Успешен, ново равенство. Камбурова ще има възможност дали да увеличи, да
даде предимство за своя тим. Не успя Камбурова. Борбата е за Елеонора Колева. Рагуб. Вади топката. Топка за шампион. Равенство в резултата 21 на 21. Отбора на шампион бе извършена смяна. Игрище напусна Елеонора Колева. На място Калина Аксентиева с номер 6. Георгиева към Костова. Костова с завъртане през човек. Не успява да отбележи кош. Сега Рагуб. Контра игра за Черно море. Рагуб. Пас на Рагуб. Към Камбурова. Камбурова към Димитрова. Тя с подаване поне че да намери Яна Кожухарова неуспешно. И сега доста красиво се опита да отбележи тук Виктория Вълчинова. За съжаление не успя. Фаул. Фаул на Калина Аксентиева. Лично нарушение. И Аксентиева напуска. На нейно място се завръща Вероника Петкова с номер 22. Рагуб. Димитрова. Димитрова. Пас към Кожухарова. Кожухарова не успя под кошет. Там борба за топката. Между Петкова, тима на шампион, и Мария Камбурова. Габриела Петкова се устремя към коша на Черно море. Не успя Габриела при този свой опит. Бърза контратака. Завърненки. Кожухарова. Опита се Кожухарова. Но не се получи при тази стрелба. Сега отново много красиво отиграване на Виктория Вълчинова. Тя не успя. От зоната за тройката не успя и Радостина Георгиева. Падение за варники и фал. Фал на Радостина Георгиева срещу Радина Кордова. А последната минута и половина двата отбора не успява да се отбележат кош. Резултатът все още е 21 на 21. Доста спорна среща наблюдаваме. Уважаеми зрители на телевизия TV.SAT.com, имате възможността да наблюдавате това пряко предаване в ефира на телевизия TV.SAT.com, съвместно продукция с информационния портал asanovgradnews.com. Разбира се, ще имате възможност да гледате и баскетболната среща между Асановец и Академик Пловдив. Сега открадна топка на Рагуб. Устремява се Рагуб, сама под коша. Не успя. Това Рагуб. Топката излезе, топка за шампион. Това нападение. Техническо прекъсване за тима шампион 2006. Поискано от Таня Гатева. Доста грешки не правиха нейните възпитанички под коша на Черно море. На няколко пъти имаха възможност да отбележат. Но Виктория Вълчинова, един доста техничен състезател, а и Габриела Костова, центърът на простете на шампион, пропуснаха. А за тима на Черно море виждаме, че доста стабилни заедно продължава да показва и през тази втора част Мария Камбурова, състезателка с номер 5, както и Хава Рагуб, плеймейкърът на Черно море Одесос, момиче с номер 9.
Рагуб се опита да открадне топката от Коса. Момиче с номер 11 от тима на Шампион. Не успяха Варагуб. Агресивна защита от страна на Черно море. Ново нарушение. Извърши го Варагуб. Срещу Вероника Петкова. Коса. Опит за тройка, неуспешен. Червено в нападение. Рагуб. Открадната топка от страна на Коса. Пресечено подаване. Не бърза обаче Лилия Георгиева. Сега опит за тройка и нови 3 точки. След като капитанът на Шампион Лилия Георгиева отбеляза тази тройка. 24-22. 2 точки предина за Шампион. Сега бе пресечено това подаване. Нападение за Черно море. Рагуб. И Рагуб отбелязва ново равенство в резултата. 2 точки за Рагуб. Отново Рагуб с добри действия на игрищо. Пресечено подаване. Рагуб. Пас. Не успя да намери Рагуб. Златина Димитрова. Смяна в отбора на Шампион. Излиза Йоланда Коса с номер 11. На нейно място Калина Аксентиева. Отново равенство в резултата. 24-24 след добрите изяви на плеймейкъра на Черно море. Варагуб. Ново лично нарушение. Сега Габриела Петкова ще отбележи. Не, на мястото на Яна Кожухарова, момичето, което извърши това лично нарушение. В игра се появи Симона Салова с номер 15. Не успя при стрелбата центърът на Шампион Габриела Костова. Но софиянки овладяха топката. Ново нападение за тях. Лилия Георгиева. Фаулирана бе Лилия Георгиева. От Златина Димитрова. Сега капитанът на Шампион Георгиева ще изпълни от линията за изпълнение на наказателни удари. Успешна първа стрелба за нея. И втория наказателен бе успешен. 28-24, отново 4 точки разлика в полза на Шампион. 3 минути 45 секунди при края на тази втора част на двубоя от Девическата лига между Шампион и Черно море. 28-24. Ново нападение за Шампион. По-добри действия наблюдаваме в тези минути. В последни 2 минути за мъжете на Таня Гатева. Сбъркаха тук при тази своя атака и Варагуб нападение за Черно море. Опит за тройка, успешен, 3 точки и отново само точка предена за Шампион, след като Яна Кожухарова отбеляза. Простете, това бе Златина Димитрова. Но сега нов кош за Шампион. Бързо се развива действията. 30-27. Отново 3 точки за Шампион София. Нов опит за тройка и нова тройка. Симона Салова. Симона Салова. Момичето с номер 15 отбеляза и ново равенство. 30-30, уважаеми зрители. Виждате колко бързо се развият събития на игрището. И поредното равенство между тимовете на Черно море и Шампион. Сега в нападение Варагуб на Черно море и нов кош.
Дело на Златина Димитрова. Вече 2 точки пред нас за Черно море. Отново се смени водачеството, след като само до преди секунди Шампион водеше. 4 точки, сега 2 точки пред нас за Черно море. Там овладяна топка под коша. Добра борба на Кожухарова. За мен е една от най-стабилните. И Златина Димитрова отбеляза нови 2 точки. 4 точки вече е предната за Черно море. И сега Виктория Вълчинова към Габриела Костова. Фаулирана бе Габриела Костова. Минута и 43 секунди до края на втората част. Нови смени за тима на Черно море. В игра се появява съдателката с номер 8 Милица Желяскова. А Йоланда Коса се завръща в игра за Шампион, заменяйки Вероника Петкова, номер 22. Сега Габриела Костова, неуспешна първа стрелба на Костова. Минута и 32 секунди до края на този интригуващ. Това е интригуващо първо по време, тази интригуваща втора част на баскетболната среща между тимовете на Шампион 2006 от София и Черно море 10 от Варна. Варники водят вече само с 3 точки. А Лилия Георгиева, капитанът на Шампион, вече намаля разликата на 2. След тези точно изпълни 2 наказателни удара, 32 на 34. Нов кош, 36 на 32, отново 4 точки разлика. След това добро нападение за Черно море. Това топка за Шампион. А в игра се завръща Илияна Кожухарова. Напуска Мария Камбурова. Мария Камбурова. Доста добре се представи това момиче. И през първата и през втората част. Прибори се за няколко важни топки. Отбеляза също така няколко коша за своя отбор. И така разликата този път отново е 4 точки. За Черно море от Десос. 32 на 36, минута и 5 секунди до края на полувремето. Както забелязахте, уважаеми зрители, тези от вас, които са започнали да наблюдават баскетболната среща между Шампион и Черно море от самото и начало. На няколко пъти се смени водачеството, на няколко пъти станах свидетели на равенства в резултата. С равностойни сили са двата тима. Не може някой от тях да вземе предимство. Нападение за Шампион. Опитват се варники да вземат превес резултата с по-голяма разлика до края на първото полувреме. Разликата е твърде крехка, само 4 точки, 36 на 32. 43 секунди до края на това първо полувреме, тази втора част. Сега нападение за Шампион. От своя страна мъжите на Таня Гатева се опита колкото е възможно да съкратят тази разлика. Сега Хавара Губ
Варагуб не успя. Варагуб да отбележи нови 2 точки за шампион. Габриела Костова към Иса, към Коса, простете. Коса към Вълчинова и Вълчинова, нова тройка за Вълчинова. Само точка разлика за Черноморе и при тази резултат 36-35. Полза на Черноморе от Десус. Завършва първото полувреме. Сега, уважаеми зрители на телевизия Сатком, останете с програма от студиото. Ще се включим отново в началото на второто полувреме между интригуваща среща между отборите на шампион 2006 от София и Черноморе от Десус от Варна. Среща от Девическата лига, която се играе в зала Сърмец в Асеновград.